Какъв артистичен псевдоним измислил левият Тестис преди да пусне дебютния си албум? Мадона. Как наричали децата дебелото индианче в класа? Как? Свинето. Като малък рите ли лисата между краката в тъшаците? Само веднъж. Знаеш как се нарича този удар? Обезкуражаващ. Никакви реакции? Как само веднъж са нарители? Какъв е бил ултимат хита на хайдутите едно време? Хайдукен! Какво казва японския император на съпругата си в първата брачна нощ? Коничуа! Много повярвам. Знаеш как е било известно Мароко между 16 и 18 век? Да чуя. Не си къде. Мароко. Плачеш само на изкуство. Това е изкуство. Не е това изкуство. Какво каза Ранлера на ретрото, когато излиза от хладилника? Много си хмела. Знаеш какво казва бургаската майка на детето си, което е ял круасан тъмън преди да излезе на разходка в парка? Какво? Чпикал ли си? Дори си Бургас. Вече го губя това. Как се поздравяват бедняците? Много интересно знам. Сиромахът си. А чува ли си за новата прическа на млад, женен хипстър от мъжки пол? Не те слушах, извинявай. А чува ли си за новата прическа на млад, женен хипстър от мъжки пол? Наричат го семейен бън. Смея се вътрешно. Да, аз също. Как се нарича пещерата на Батман в България? Кърнобат кейв. Как наричаш аржентински футболист? Не го наричам. Стен. Не го наричам. Но ако го наричаш, ще го наричаш Луис Суарес. Не би е попадал преди. Как е известен българският ритуал на препиване с ракия? Харакии. Не се беше замислил върху това, не? Конкретно върху това не се. Бях. А как се нарича емоционалния жанр в рапа? Хлип-хоп. Ако имаше спорт... Мой спорт. Ако съществуваше спорт, който представлява дриблиране с цици, как ще се нарича? Цоцинг. Не. Но това може би по-добра. Баскетбол.
Смешно ти. Смешно Защото? В какво се превръщаш, като пиеш крадеца на ябълки и излезеш от клуба? Не излизам от клуба. Но някой друг излиза. Се превръща в аутсайдер. В момента на излизането. Между другото... Между кое? Между другото... намерих японската слугиня, която ти беше избягала. Нали помниш как се казва? Ши да ти я взема. Стана ми мъчно за момично. Намерихме я. Знаеш как да наричаш турската си жена в деня на сватбата си? Истанбулка. Това беше смешно. Беше смешно. Ще бъде красив ден. Топъл. Имаш поздрави от Коко. Чи! Дето го лагачи, че лапаш дълбоко. Но се науча. Беше. Какво ти предлага един гей, когато ти предлага своята помощ? Пари, внимание. Предлага ти своята хомощ. Дейвид Бекъм.